Luciana Pantoja. Свършил работата тук. Най-юбавите сладкиши. Най-юбавите сладкиши. Бани! Бани! Изрепчи се малко като сват се изрепчи. Като? Като сват на сратите. Какво да се ръпи? Ами, не знам, заповядай. Да,
И ми сложи вътре цигарите, една кърпичка, етия сенки. И етия фиби ги сложи. Ако си без сенки на сватбата няма да подпишете там. Цигарите задължително ми сложи. Не е полезно да пишеш. Ей, това червило. И ето кафибички, те ти сложи. Ей, не бъди там нещо, би ме почувам така. Не ще даш пари, тук ме почувам. Бе, пари, аз ще дам една труба за парите. Един чувал за един труба. Мина, ще дошли ли са долу? Да, да, бе. Гърба, къде откъде? Ай, там има една. Така ли се държи букет? Как се държи букет? Така го държи. Къде да знам, да не съм се женил, аз да ме питаш мене. Лец. Не стай, трябва да се съведеш, защото си удари колата. Няма да се. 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 Няма да се.
ние по банкова сметка работим с време. Да, да, да. Ти можеш да се чек, нали? Да. Кърпичките да закача на плана. Ето се. Дайте му ракета на дедо купен. Дедо купен, я вземи това. Да, така. За здраве. Сега на здраве. За здраве. Росен, за здраве. Лало, ето ти, искам оплата. Здраве. Ето ти има чаши. Има си за здраве. Ето. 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 За здраве. Ето. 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 Да, да, здраве на здраве. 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 Здраве на всички. Да, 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 ближат чашите, като ще друг път не зъги. Днес ще внимава, пара от утре вече. Thank you.
повече няма да играеш. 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 Как искате? Добре, я им изкарам още едно хорце на базата. Ето я. Klakson.
Как вы говорите, копаться до того? На время принесла до пара, а сейчас дождем. Война одного риска
уважаеми кумове, родители и гости. Добре дошли в попредната зала. Днешният ден е празник за всички. Ваня Михайлова Димитрова и Руслан Велев Георгиев са заявили в Общински народен съвет в община Студентска, че искат да сключат граждански брак. Документите са прегледани и обичани. Гражданският брак може да бъде сключен на законно основание. Всяко ново семейство означава още едно огнище на обич доверие. Още едно гнездо на другарство и единение. Още една надежда и животворна клетка на нашето общество. Чест и гордост е да принадлежиш със семейството си на такъв народ като нашия. Народ мирен, героичен и трудолюбив. Народ, който не веднъж е светил сред другите народи с постиженията на своя гений. Да се поздравим по този случай за мира на земята, за възхода на родината, за щастието на човека. Вечавам ви да продължите пъти си напред като достойни граждани, труженици и творци на Майка България. Oh.
мъжеците да подпишат акта за граждански брак. Брак между Ваня Михайлова Димитрова и Руслан Велев Георгиев за сключен. Thank you.
Thank you.
Мама, и върне съм. Здравей! Здравей! Що за късняваш в кадър? Никакви изпълнения правихме до сега. Еми, нямаше как да дойда по-рано, защото ми изгоряха контактите. А пала ти как нападаше да дойдеш и да се видя с Хриси? Викам, тате, не може, ти ще ме побъркаш аз. Дали да снимам, дали с тебе се занимавам? Еми, трябва да дойдеш, тя ще стои при мен. Еми, много искаше детето, обаче... Те ще ходят на такова, бе. Да, внимател сега. А? Кой? Ами... Баба Лата ще ходи. Тя отиде. Да. Thank you.
Ето го, митето. Фанима и мене сме лъженците един път от камера, бе, да. Най-представителният. Да, край. Стигай. Край. Е, как, дай да направим там
Стивен, спокойно, и аз забрех, че сме пред скрита камера. Вече те фаранг за моторчето отзад. Оп. Айде. Така, моля. Айде, отвори вратата след. Аз вече как ти можеш да нашето. Моля, още една дъртерка, туричка. Пожете си децата, децата. Сашо, уберем пак. Айде, дръжте децата!